puțin lampa ta de mostuc. Putrefac sau tac, am înțeles. Ți-am zis să vii de mi, completele! Tu prătul și tu mafcu să lupă nu! Hei, mindius, midioții, și doar să-ți spus că... Dă-i căleco-leco, nogu e tâmnă u culute! I tâmnă e vești, totul e noș, be, cartof! Privată ne-i setlu, zăgume na raută, be! Tu că s-am dăburit, du-i doar de cea că-mi ciula! Nie zdam cu aia ta ciula! Mă ții ce tu că-i cea că-mi, be! Ți-a și-mi palet ogan și-o vrecu tot! Hadi, be, hadi, be, paleti tu-i ca-n dilu, be, mingile! Haide, Călecu, pe le ogănești, te pruci să-ți malcu da cajești cac-i giulaia! Cea că-mi azi de vine ta-i trântlă din zdam dacă o prince vopște! Hadi, be, tincere să vină să-ți schimbe de iane! Și două ăsta s-a puștă, bă! Iți văd dacă-i mustat, schimbe! Călecu, doi deli giulaia! Abe mani be как să pret такое. O casă și jula și biloșina. A mesec, sabe cum chaka mesec be. Și o stană ora buta. Am atacat ca să mtucă și chaka mias. To e pata cosam cupiu. Zapoznaj se s tie dva angliski gubere tuka. Čenic i Jordan. Pipitalica, hipitalica, a si mi kam pipital. Da le drata be, kuflek. Ся си дони и Джон, да ви имам имената, да ви имам. Пуша тук едни много странни цигари. Дай пата тръпта, бе, хоча дай сме. Що да просто? Ко правиш ти в България, бе, маймуни? При вас джулай не идва ли, бе? Ей, гледай, гледай, то нищо не разбира, бе. Дай наденицата. Наденицата, ста дупта. Ей, за тая наденица и те отепам, да знай. Калеко, кога се очаква да изгрее слънцето? Ти специално си много прост. Утре ще изгрее, бе, кога да изгрее? Тапанар. През нощта ще изгрее слънцето. Сега ще пием и ще пеем. Па когато изгрее тогава, важното е да изплющим наденицата. Ще те отепам за тая наденица. И ракета, дай ракета. Дай чачи, бе. На ръба съм и ще ме издервиш. Каза ми, цял свят съм обиколил. Такия тапунджери не съм прещал. Срещаща, бе. Фики. Абе, човек, ти цяла нощ ли ще седиш на брега? От тук не мърдам. Дал съм 20 лева за газ. 30 лева за ракия, 10 за туршия и 15 лева съм дал на някакъв Деян да седи на цъчки цяло нощ. Дай цъчки, бе, не, бе. Ей, ще до щана гъдо у храсталака. Ще ме запомни, да цял ще ме запомни. Кога ти ми не пусти изгрев, не мъртам. А, май почна. Айди, подай са. Подай са, бе. Ще ми забразат тръпката, бе. Ти то отпред тиче, ама отзад тиче. Дай туршията. Туршията! Ей! Калеко, нали щяхте да пеете, бе? Ще пеем, чакаме Джон, той по пеенето. А, ей, го идваме, една тук бе, Джонка. Сядай, сядай, че ти е два мъца. Гуней, бързо ти, сядай, арка. Хелло, хелло! Здравей, Калеко! Знаеш ли Митио? А, Митио е в София, ама да чува. Сядай, сядай да пиш тук една ракия, че много лета. Калеко, ама това е Джон Лоутън от Юрая Хип. А, бе, не го знам какъв е, ама как пие ракия. Е, още малко, още, че е скъпа с пария, бе. Дай пак от уния цигарки, дай тога, дай, дай, се опъва като... Далеко би ли помолил господин Лоутън да изпее нещо? Хайде, господин, пей нещо. Да да чуем какъв певец си. Чурба кръглото ще изгрее всеки момент. Ари, бе, подай са, бе. Подавай са, бе. Ти ще изгреват ти и ще изостанавата работа. Хайде, на здрави, пей, бе, пей, бе, хайде, по. Where I was on a July morning. Бада, morning, morning. Мой ти каза пешки глупости, бе. И все песни, бе. Знай си там, Митя. Бургаски вечери, рибарски мрежи. Давай, стари. Бургаски. Бургаски. Вечери. Дай се чувство, бе. Миндил. Чувство, миндил. Рибарски мрежи. Май се пода. Пода са, пода са, пода са! Айди, не изгрева топъл! Ей, сега се подаде! Калеко, ще те включим пак след малко направо на изгрева! Да го видим и ние! А, а, а! Пода са, бе, пода са! Тук са, чакам! Настраде! А, пей ся! Пода са, пей, бе, пей, бе, арбе! Мота, зота, айде! И леко с ракейката! Ей, Калеко, леко! Сър Калеко! July morning is coming! Come on! There I was on a June. Лъхвете, млъхвете, пипита ще стана! Лъхвете, се напяхте, бе! Е, пипита ще стана, бе! Че млъхвете, по-тегичко, ей, тапанари, значи ми били грозни, грозни бурсуци с бурсуци. Благодаря!
Кога се подали, бе? Абе, подават се, когато си искате, бе! Ей, не се научите кога се подавате! Аз го чакам тук, кога... Той сега ми се подава! Ще чакам аз цяла нощ, остана без сън! Той се подава, когато си искам, бе! Аз ще запомня, аз те, бе!